Здравейте, аз съм Ирена от Картишок и днес ще ви покажа този календар в рамка, който направих с хартиите на Amaga Vision. Това са два листа от колекцията Vintage Story, 37 и 42 номер. Те ми бяха напълно достатъчни, за да го завърша, и дори ми останаха тези две картончета, с които мога да направя картички. Хартията е много хубава, тя е еднолицева, има много едва не забележим лъскавина, която обаче стои много добре на моя проект, както може да забележите. Така, сега ще разгърна страничките, за да видите. Първата ми страничка е с хартията номер 42 и се редуват. Така, набързо ще разгърна, за да видите всички странички. За основите на страничките ми беше нужен 2 странички и половина крафт картон. Изрязах също едно капаче тук за дъното, за да имам така завършен вид проекта ми. И така, това наистина се оказа един много евтин проект. Аз направих снимки на процеса и ги събрах в колаж и сега представям на вашето внимание.